Пери, птицечовката, какво правиш тук? Татко? О, здравей, Ванеса! Татко, какво правиш? Ще бъда честен, мога да ви обясня. От хълма долу се търкулнах и влепило съм сега. Имам точи на ръцете, имам точи на ръцете и не мога да спра. Птицечовката ме движи. Птицечовката ме движи. Нека обобщя нещата, случиха се доста странно. Търкулнах се по хълма, пръстите ми са влепило. Имам точи на ръцете и не мога да спра. Щяхала не мога, птицечовката ме движи. Да, ето го под масата. Птицечовката го движи и какво? О, разбирам. Птицечовка е метафора за нещо, което те държи в подчинение. Птицечовка са фирмите, правителството също е, учителите също са. Моят пък е панда. Обществото птицечовка е, родителите също, медиите птицечовка са, това е пропаганда. Всички нас птицечовката ни движи. Само ме движи. Нас птицечовката Те да спрала не мога. Всички нас птицечовката Ме ни метафори не движи. са. Птицечовката ме движи и под масата е скрит. Чакай. О, не, изчезна е. Хей! Майче нищо не ме движи. Майче нищо не ме движи. Баща ти изглежда супер. Ти си панкар и си ми приятел. Не може да смяташ баща ми за супер. Важното е, че аз го смятам за супер. Тя мисли, че съм супер.